Другите поне тичат. Като си готов, дигни ръката. Аз игра. Ти си, аз се наиграй. 5-0 ли? Да. Да. Ими, какво да правя? Ти ще ме изнесат. Ще дигнат да хинеш от високо. Все едно бъркат в кошата, че ли да видиш коня на съдиите и на вратари. Да видиш коня, какво да правиш. А вие другите поне бягате, тичите. Да, да. Той черно! Черно той! Ауче, направи си кефа! Играем! Страшно. Бе, какво кумарина, да не е стъкъл. Сега те по-очи да бе. Това да не е нещо, някой мед такова е. Смак ти ли го купил, някой захарин? Да не е взел. Вода са захарите. Това са захарите прави. Ефтин кумарин. Ужас. 50 стинки. Да. Геко става, аз съм намазан, то няма ефект. Сладкис. Еми, където са игрищата вътре. А, ето. Ама защо там? Не, възли се и флешките с вратичето. Като се върнеш, в дясно вече ще цепа да има врата, с която се влиза вътре. Не, Саша, дойде, аз ще дойде. Я знам, викам сега ще ми даде ли майна да тръгна. Хем хапат комарите, хем ни тичите. Играеш! Излезай! Виж, виж, пета! Тук майма най-малко. Тук няма ли? Ми, най-малко са качели. Пак е мама в сравнение с там. Да, там не са качели на повече. Тук е по-тъмно. Аут! Да, да, тук ще се дава. А тук ще се дава. Още 15 минути, не бързай.
Да. А, що там бе? Човек, аз тръгна напред, той ми отзад, а който стоя до него. Нищо, нека тръгна, нека гони. Чисто! Дай назад. Давай, тук са път. Вади! Агов! Ма ням нищо у мен. Някаква опция на телефоните, няма ли да гледаме колата? Няма някакви цели, по 1500 телефони имаме. Тя Мария май си беше свалила някакво приложение, къде бръждели ко... Да, да. Много да няма, ще беше бати айфоните, по 1500 не е. Черно! Браво! Играем, играем! Сърсанти мускито! Стигаме, стигаме! Ако има такова... Тя Мария си вече подкова. 14 минути. И сега ще пробвам. Анти, мускитен. Не играеш ли вече? Играем, айде изпълняваме! Та черно! Стри тимс. Маринка, сама ли си? Да. Нямаш право. Дай му, дай му так. Нямаш право. Що? Е, трябваше да вземе банчето. Не, не да казвам си, ай банчето да взима. Не, аз аз. Браво, браво. Да, така да е, те отидох да стигам малко, но вътре това ще беше въпроса. Тък му върви и кратко, вика няма правим смисъл. Еми, това беше... Това, защото е късно вече, те утре ще изкарат. Мале! Това ще ни дадам, ама няма право. Кюдем. Я го откувай. Thank you.
Браво, им так, браво! Выполнил? Да, пуши. Тя не будет греба. Много, добре. Значи няма да гладя. Няма да издавам. Как водиш? Къде знам? По трацик ли си? Да, не помня. Стар. Няма стар. Цъка нагоре, не дай. Еби? Не, не, не се плаши. Но то трябва да издава май някакъв звук. Но ще не би трябва да чува. Я го изстрелю туда. Има някакъв актив молд и нормал молд. Да, и актив молд. Но двете са пусти. Но ти век ще отцепи. Там, да, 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 Марина, нищо не кажеш. Ми от тези комари не мога да мисля. Ти не можеш и да гледаш. Зелено.
Ако изядем до другата пъп, пъп ти къде не помаш. Браво, дай! Солиста, солиста! Бягат? Чувствую, че става. Да ме яде в косата. Не, тук мога го хапа на главата. В момент на остриганото. Държи хладно, ама. Те се знаят как да играеш. Добре, не действам, ето. Не действам. Следва да играят. Е, те играят, е. Ай, свиря вечер. Еба, ще го си вече. А така. Срочно свира много по-ро. А още един по-ро. Знаеш как представя си кия мачо, но трябва да стават най-гадни за кончета. Да, да, аз съм. Само в лейка 15.